Това е Стела. С нея ще ви покажем как се забавляваме, докато правим йога. Комплексът е повече за връщане на моята форма, но е важно, че през цялото време сме заедно с бебето. Често заети с грижите около отглеждането на децата ни, забравяме просто да общуваме с тях, а тези взаимоотношения във вид на игри са много важни. Упражненията са лесни, затова няма да ги обяснявам много обстойно. Важното е през цялото време да обръщаме внимание на бебенцето, да го закачаме и да не го разплачем. Сигурна съм, че след като повторим упражненията заедно няколко пъти, няма да имате нужда да си пускате диска, освен ако не искате нашата компания. Правете ги със собствено темпо и подредба и толкова често, колкото желаете. Слушайте вашата любима музика и не забравяйте, че трябва да изпълнявате упражненията нагладно, както вие, така и вашето бебе. Започваме, станете прави, хванете бебето удобно и стабилно. Раздвижете врата с кръгчета на главата в едната и в другата посока. Издишвайте нагоре, издишвайте надолу. И обратно. Сега ляво, дясно, в едната посока, в другата посока. Напред, назад. Достатъчно. За да стегнем ръцете, вдигаме бебето нагоре и надолу. Нека направим 3 серии с по 8 повторения. 1, 2, 3, 4. Опитвайте се горе да задържите. 5, 6, 7, 8. Починете си малко. Още веднъж. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Малко си почивате. На бебетата им е много хубаво така да ги вдигате. И последно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Направете странично въртене с бебето за тънка талия. Може да го държите и към вас. Въртете се в двете посоки. Колкото е приятно на вас и на вашето бебе. Сега танцуваме с пренасене на тежестта на ханша в едната и в другата посока. Едната и в другата посока. Сега напред, назад, напред, назад, напред, назад. И съединяваме във всички посоки. Обратно. Сега да направим поза дърво за равновесие. Когато бебето е вляво, вдигнете десния крак. Задръжте така. Обратно. Преместваме бебето за баланс и вдигаме другия крак. Нека кракът ви е свит на удобната за вас височина. Сега раздалечете краката. Обръщаме бебенцето. Обхващаме с едната ръка гърдичките му, хващайки и рамото на бебето. С другата държим коремчето. Пренасяме тежестта от единия крак на другия. Прехвърляме я върху десния, после върху левия, единия крак на другия. Сега можем да направим самолетче, като въртим бебенцето по часовниковата стрелка и обратно. Кой лети? Браво! Да направим поза герой.
Поставяме бебенцето да седне на десния крак, левия е назад. Държим седмимената ръка стабилно, изпъваме другата назад и поглеждаме напред. Задръжте така. Сега на другата страна. Преместваме бебенцето на другия крак, държим седмимената ръка и изпъваме другата назад. Поглеждаме напред. Задържаме така. Достатъчно. Заемаме полуклек. Повдигаме на пръсти единия крак, после другия. Единия, другия. Старайте се коленете да сочат пръстите на ходилата. Достатъчно. Сега да клякаме. Нека да направим 7 къси клякания и на 8-я додолу. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сега додолу. Когато клекнете, се опитайте да не отлепяте стъпалата от пода. Изправете се. Ако не сте много изморени, може да направите и напади с бебето, като редувате краката. Нарочно не ви казвам колко повторения да направите, защото не знам колко тежи вашето бебе. Важното е да се чувствате стабилни и най-вече да ви е приятно. Сега поставяме бебенцето така, лягаме и движим бебето на краката ни напред и назад. Напред и назад. Напред и назад. Напред, назад. Чакай сега. Напред, назад. После въртим. И в другата посока. И после нагоре и надолу. Нагоре, надолу. Нагоре и надолу. Поза мост. Поставяме бебенцето да седне срещу нас на корема. Държим го така. Стигаме се нагоре и надолу. Нагоре и надолу. Може да задържим така. Почиваме си малко. Сядаме. Ако може вашето бебе да седи, хващаме го за ръчичките и надолу, нагоре. Надолу, моето иска да става. Хайде, надолу, нагоре. Може да обърнем и само на бебенцето внимание, като направим част от гимнастиката, подходяща за възрастта му. Аз ще включа няколко упражнения след третия месец. Поставяме го на подходяща постелка или килимче за активна гимнастика. По гръбче. Правим масажче на коремчето. Отдолу, нагоре. Може да съблечете бебето само по боди. Сега хващаме ръчичките. Дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме. Сега с крачетата въртим надясно и наляво. Надясно, наляво. След това кръгчета. Каране на колело. Карам колело, карам колело.
Срещу положената ръка и краче събираме. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Дишаме, издишаме. Вдишаме, издишаме. Сега с другото краче и ръчичка. Раз, два. Раз, два. Сега събираме ходилцата в жабче. И напред, назад. Напред, назад. Напред, назад. Напред, назад. Обръщаме бебенцето по корем към нас. Аз ще махна постелката, слагаме го срещу нас, лягаме и ние по корем, заставаме срещу него, вдигаме ръцете и краката и правим скакалец. Задържаме така, колкото можем. И ниска. Отпускаме за кратка релаксация. Повтаряме отново. Релаксираме за кратко. Поставяме бебенцето на подходящ за възрастта шезлонг или отново върху постелка на пода, но обърнато обратно. Сядаме на дясното бедро. Двата крака са от лявата ни страна. Поставяме лявата ръка на пода, дясната вдигаме към тавана и я поглеждаме. От тук странична извивка, прехвърляме левия крак в страни. С дясната ръка прегръщаме коляното, лявата е назад, погледа също през ляво рамо. Задържаме така за няколко кратки вдишвания и издишвания. По-гъвкавите могат да промушат ръката си под коляното и дори да хванат двете ръце отзад. Задръжте така. Сега на другата посока сядаме на лявото бедро. Дясната ръка е на пода, вдигаме лявата, наклонна дясно, дишаме нормално. Връщаме лявата ръка на пода, от тук прехвърляме десния крак в страни, с лява ръка прегръщаме коляното, дясната отзад. Задържаме така. По-гъвкавите могат да промушат ръка под коляното и дори да хванат двете ръце отзад. Задръжте така за няколко вдишвания и издишвания. Достатъчно. Лягаме странично и от странично легнало положение правим 3 серии по 8 повторения на единия крак, като го вдигаме. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И отново. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И последно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Обръщаме се. 3 серии по 8 повторения и с другия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Още веднъж. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И последно. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Заставаме на колене. И правим 3 серии с по 8 повторения, като вдигаме крака. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, с другия крак. 8 повторения. Може да ги правите с по-къса амплитуда. Мисля, че направихме 8. Сега с другия крак. Ако повторенията са ви много или недостатъчно, съобразете се с вашите възможности. Още веднъж, дори да не преброите точно или правилно, няма значение. Горе се опитвайте да задържате и допълнително да стягате ханша. Последно. Паси малко. Да. Ти се поздравя. 8 повторения. Сега правим за гърба котешките извивки. Вдишайте и спънете главата нагоре. Издишвайки наведете главата надолу, извийте гърба в обратна посока. Вдишайте, издишайте. Вдишайте, издишайте. Вдишайте, издишайте. Вдишваме. Последно издишваме. Сега се разтегнете, като седнете на ходилата си и се изпънете напред. Още малко разтегнете. Това бяха упражненията, които правя аз с моето бебе. Благодарим ви, че бяхте с нас.